едно време една жаба, която искала да си направи фотограф. Отишла и казала, искам устата да ми е много малка на фотографа, а не толкова голяма. И каза... Да. Имало едно време една жаба, която отишла да си направи фотограф. Казала на фотографа да си направи една снимка. И жабата казала, добре, но искам устата ми да е по-малка, не толкова голяма. И той казал, кажи конфитюр, когато аз кажа снимам. И тя казала, добре, и той казал, снимам. И тя жабата се питала, какво беше? Мармала! Имало едно време една стоножка, един Иванчо, дето искал да си купи стоножка. Купил си я и я канил. Хайде, моля те, искаш ли да излезем навън? Моля ти се, за толкова малко, моля те, за толкова малко. Човек, не виждаш ли си обувам обувките? Има едно време един Иванчо. Учителката го питала. Какво дава кравата? Не знам. Иванчо, какво се случило в Първата световна война? Не знам. Не знам. Иванчо, има ли живот на планетата Марс? Може би да. Не знам. Отишъл той вкъщи и питал майка си. Мамо, какво дава кравата? Мляко. Тате, какво се случи в Първата световна война? Бие ли се с пушки, бомби и гранати? Мамо, има ли живот на планетата Марс? Може би да, може би не, учените още не са го открили. Отишъл пак на училище и учителката го питала. Какво учихте вкъщи? Мляко. Какво правихте вкъщи? Биехме с пушки, бомби и гранати. Иванчо, има ли мозък в главата ти? Може би да, може би. Не, още не са го открили.